Уважаеми колеги, вече си представях заглавията в медиите. Гълъб Донев отлетя от Министерския съвет. Оставаме обаче, както стана ясно, преди час след гласуването на народните представители. Остава и надеждата за съставяне на редовно правителство, излъчено от Народното събрание и подкрепено от стабилно мнозинство. До момента на този избор служебното правителство продължава работата по приоритетите, които обявихме в началото на нашия мандат. И най-важното, работим с мисъл за хората, спазвайки законите на Република България. От хода на дискусията в парламента днес ясно пролича, че тази наша мисия за работа с мисъл за хората на България се възприема и от народните представители. Това ми дава надежда за успех в търсенето на модела за съставяне на редовно правителство. Благодаря ви.